Ако трябва, колегите ще ги съберете сега и на ловното стопанство и на регионалната дирекция. Тези задачи искам да се поставят и да се грижиме за хората, които все още не им е доставена дървесина. Как се грижиме в цяла България. Трябва да гарантираме и на кметовете, че се грижиме и няма да оставим нито едно семейство без дърва за огрев. Ние се грижиме за населението. Аз съветвам хората първо да се задоволят с налична иглолистна дървесина, която е хубаво да си я преберат, а когато има широколистна и има ли вариант, допълнително ще се подсигури. Но към момента ще има иглолистна дървесина.